Книги, книги, книги. С една нова книга в студиото е Гергана Рачева, за да ни я представи. Ще говорим за Оставени в мрака на Тони Райт и Греъм Грин. Много атрактивно така са подходили оформителите поне на корицата. Това мога да ви кажа като първи впечатление от книгата. Гергана, здравей! Добър ден! Към атрактивна корица бих добавила и много полемична книга, много спорна, много скандална, да кажа направо еретична. Тони Райт и Греъм Грин, англичани, представят една много неочаквана представа защо във всички световни митологии, във всички световни религии присъства мита за изгонването от рая, присъства мита за това, че човечеството е имало своето блажено време, така наречения Златен век, който е напуснат безвъзвратно и не просто напуснат, но и се отдалечава цялото наше целокупно човечество с огромна скорост от това време на идилично, хармонично и безоблачно съществуване. Оставени в мрака всъщност представя една теория, че лявото и дясното полукълбо, най-общо можем да кажем, че това е книга точно за как функционират лявото и дясното полукълбо в човека, как занемаряването на лявото полукълбо е довело отласкването на човечеството от това усещане за пълнота и за щастие, от ония блажени мистични преживявания и как оставено на управлението на дясното полукълбо, човечеството става все по-нещастно, все по-рационално и все по-гневливо и агресивно. Това е много интересно. Даже по повод на тази книга в свое изказване професора по биологична антропология Колин Гров казва, че тази теория е напълно нов поглед върху еволюцията на човешкия мозък. Това ме впечатли. Да, може да се каже, че тук има страшно много данни, свързани с биохимията, с действието на хормоните. Направо да си призная, след метафората за Златния век, читателят ще бъде хвърлен в много страници на тема храненето и как храненето е изиграло онази голяма революционна роля за промяната на пътя на човека. Как мозъкът е нараствал с голяма скорост и как преди 200 000 години спира да нараства и оттам нататък започват тези промени и катаклизми в нашето мислене и развитие. Тоест, книгата е колкото философия, толкова и антропология, и биохимия, и едно изследване на съзнанието. Може да се каже, че Карлос Кастанеда е едно от малкото имена, които се мярват тук в всякакви теории за как се действа при хипноза, какво отключва възможността на човек да разчита повече на лявото полукълбо. Единият от авторите всъщност се подложил себе си на експеримент и дълго време, денонощия наред безсъница, за да може да разбере, да се увери накрая, че когато човек е страшно уморен и когато е на граница на изтощението, тогава влиза в ход това ляво полукълбо. Тоест, ние сме си наложили да оставим преценките на дясното полукълбо, а всъщност, ако двете полукълба действат в синхрон и в по-голяма връзка, тогава нашите усещания няма да бъдат тези, които в момента са. Докато те слушам, размишлявам и се сещам на времето в университета за една теза на вулгарния материализъм, че хората са затъпели, цитирам по памет, защото са се хранили лошо. Това извикваше възмущение у нас студентите, но слушайки те сега, започвам да си мисля, че не са толкова неправи вулгарните материалисти. Много точно, даже на моменти се обяснява как храненето, има страхотни социални експерименти, хранене на проблемни деца, как децата стават по-отворени към книгите, към изкуството, ако бъдат хранени с различни от всички тези обичайни храни, които са ни залели вече отдавна. Така че, наистина, в книгата всеки ще намери много спорни моменти, но същевременно пък и много, много
приложения, т.е. много факти и статистики, които ни доказват, че има какво да се мисли в тази посока и че това, което ми хареса цитирано от Шопенхауер в предговора, това, което в началото изглежда скандално, после успоримо, накрая може да стане и самоочевидно просто. Наистина, книга, която така отваря хоризонтите за едно мислене в посока човек... Аз пък се сещам към края на тази книга, сетих за Съмърсет Моум, че геният е нормален човек, всичко друго е отклонение от нормата. Че ако успеем да включим тези неизползвани ресурси, занемарени ресурси, тогава човек наистина може да си върне радостта от живота. Говоря за радост като цялостно битие на хармония с себе си, с природата и с околните. Ще ми бъде много интересно да прочета тази книга. Още повече, че Тони Райт, 42 годишен изследовател и автор от Великобритания, е участвал в експерименти с продължително лишаване от сън и неговия рекорд е 11 денонощия без сън. Един от авторите на тази книга. Много ще ми бъде интересно да видя как реагира на подобно предизвикателство един автор. Да, и всъщност пак да кажем, че това подзаглавие прогонването от рая, една биологична история, дава храна хем за духа, хем и за ума. Тоест, може да се каже, че тази книга по някакъв начин не е написана от лявото полукълбо за лявото полукълбо, както твърдят авторите, а е написана от лявото полукълбо с идеята, че хората трябва да прогледнат към дясното полукълбо и към неговите изгубени възможности. Книга, която съдържа приложена психология, но сигурно ще бъде точно толкова интересна, колкото и всеки любовен роман, така да го кажем. Да, има време и за любовни романи, и има време и за такива четива. Това си е една научно ориентирана книга и с страхотна библиография и използвана литература, която пък от тези, които се интересуват по темата, биха могли да използват до край. Оставени в мрака на Тони Райт и Греъм Гин. Да благодаря